Вижте каква хубава гледка. Вече не е хубава. Развали ми цялата гледка, мадисло! Так се върти го завърти до дому. Оле, това кристал ли е? Бабо, ти си била богата и не си ми казала и живееш в тази мизерия. Хайде ходим на Малдивите, бе. Мадам Гранушка, вие влизате първи в Меркенделеса. Имаш ли игри на нотниката? О, все пък кой звъни? Ало, да. Татке, днеска защо не си надаскало? Щото съм болна. Я бързо да идваш, имаш 5 теста. Ма я си бъркай в газа моя. А каква е антилопа? Газела! Да се сера на късмета. Никога цвете не бих подарил на този грозен селски дрът миндил. Дайте да видим какво баба Гърнушка ни е оставила за обяд. Диня. Абе ти става пенсия само Дини ли ме купуваш вече 2 седмици? Шаха, дядя бе.